На свое заседание, проведено на 27 март, групата общински съветници от БСП, членовете на изпълнителното бюро на Общинския съвет на БСП Стара Загора, приемат единна позиция относно проведения конкурс за директор на регионален исторически музей, на който за длъжността на публичната институция бе избран Ангел Динев. В позицията, изпратена документа на Стара Загора с копия до директора на музея, четем. В нас се разсеяха и най-малките съмнения за начина, по който е проведена процедурата за избор на директор. Конкурсът е проведен с една единствена цел – отстраняването на доцент доктор Светла Димитрова от заеманата длъжност. В позицията си социалистите посочват, че цялата процедура по класирането е проведена непрозрачно. Социалистите настояват за ясен отговор на въпроса защо на първия конкурс за директор на музеят през месец юли 2013 в комисията са включени директорът на Националния исторически музей професор Божидар Димитров и дългогодишният директор на музея в Пловдив Стефан Шивачев, а при втория конкурс те са заменени с специалисти без необходими опит, които дори не покриват определението музеен експерт. Фактът, че Светла Димитрова не бе възстановена на работа в музея, социалистите определят като печален. Доцент доктор Светла Димитрова, един от високообразованите и доказани специалисти, пишат в своята позиция социалистите и се присъединяват към решението на Общото събрание на учените в Института за исторически изследвания към БАН, подписано от 42 души, а така също и към искането на Управителният съвет на Сдружение Български музеи, подкрепено от директорите на 62 музея и галерии, за възстановяването на госпожа Димитрова на работа.